Защо се наложиха драстични промени в колекцията ми и какво предстои, само след малко. Добре дошли отново в канала, аз съм Мартин и както някои от вас вече знаят, наложи се я разделя с част от часовната си, за да мога да повиша снимките, които ще качвам в Instagram страницата, също и качеството тук в канала. Часовникът, който е на ръката ми, е часовник, който закупих с отпразнуването, така да се нарече, една година официално стартиране на сайта и YouTube канала. Като в случая това е нещо, което за мен предлага изключително много стойност. Като пълното видео ревю, разбира се, ще излезе в подсказката тук. Този часовник се явява като директен заместител на предният ми елегантен часовник, който всъщност беше един уникално красив Orient Star, но просто благодарение на бреге, стрелките и римските цифри той беше прекалено официален за моя вкус, като моят начин на живот е малко по-активен и случаите, в които носих този Orient Star, за който всъщност си говоря, бяха доста по-малко, докато тук часовникът го нося на различни НАТО каишки, различни кожени каишки, оригиналната си кожена каишка и като цяло експериментирам с доста от каишките, с които разполагам. Съвсем наскоро закупих нещо рядко интересно, което се позиционира над средния клас на марката Citizen, но все още се колебая дали да го задържа, защото не съм сигурен, че ми е по вкуса толкова колкото очаквах. Интересното тук в случаят е, че часовникът е с 39 мм каса, а между ъголото разстояние на 5-редовата верига е 22 мм, като в случаят също така крайните звена са плътни. Притежавах този модел на марката Orient Star от около 3 години, като в крайна сметка се разделих с него, за да мога да закупя част от техниката, от която имах нужда. В крайна сметка осъзнах, че той ми липсваше изключително много и в България имаше една последна налична бройка, която всъщност ми беше заявена от клиент, който просто реши да не си го вземе от офиса на куриера и отново той се оказа в моите ръце и реших повече да не го продавам. Просто за мен това е идеалният спортно елегантен часовник, който нося абсолютно навсякъде с абсолютно всякаква кожена каишка. Размерите, както виждате тук на екрана, са просто идеални за човек с около 17,5-18 см китка. И разбира се, цялото видео ще се появи горе в подсказката. Следващия часовник от колекцията ми е едно Casio, на което отново може да очаквате видео ревю съвсем скоро, надявам се, като търся определени условия за снимането и той се отличава с това, че е с супер големи цифри, които са от порядъка на 12-13 мм и го правят четлив в доста от условията, на които е подложен. Пропуснах да отбележа и това Casio, че също е в колекцията ми, като това реално е часовникът, с който ходя главно на риболов. Няма как да забравя ракетата, която е подарък от дядо ми, като това е ракета Мулч календар, както виждате с сив циферблат и механизъм с ръчно навиване. За тези от вас, които не са гледали предното видео на колекцията ми от миналата година, може да го видите тук на канала и да напомня, абонирайте се с камбанка, за да не пропускате видеята, които качваме всяка седмица.